inside turn with hammer lock. И 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7. И 1, 2, 3, 5, 6, 7. И 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 7 и 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7. Окей? Сега в момента сигнали. Hammer lock е всъщност поставянето на ръцете зад гърба на дамата. И 1, 2, 3. 5 едновременно сигнал. 6 време едновременно трябва да сте ляво да слезе надолу, дясната нагоре. Имаме 6 по тежестта, 7 дамата са на отвъртен inside. Имаме вземе в дамата и 1, 2, 3, имаме 5 сигнал, 6, 7.